Добре дошли в българско телевизионно предаване Зърница. В днешното предаване ще имаме удоволствието да чуем специални празнични поздрави от наши обичани певци, артисти и специални гости. Здравейте, аз съм Боряна Василева. Коледа е един от най-големите семейни и светли празници. Искам да пожелая на всички зрители на телевизионно предаване Зърница, на всички българи в Канада и по света, да бъдат заедно със семействата си на този голям християнски празник. Да имате богата трапеза, да бъдете много здрави, да бъде плодородна годината, но най-вече да бъдете с близките си, с вашите любими и обичани хора. Имайте успешна година и много късмет, много благодат, здраве и спокойствие. Много целувки от мен! Здравейте, зрители на телевизионното предаване Зърница. Скъпи сънародници, наближават коледните празници и в тези истерични пандемични времена искам от сърце да ви пожелая преди всичко здраве, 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 много здраве. Бъдете щастливи и спокойни и помнете корена си. Както е казал Кольо Фичето, дърво без корен плод не хваща. В корена е надеждата и в корена е упованието за успешното бъдеще. Носете България в душата и в сърцето си и знайте, че тя винаги ви очаква. Весели празници! Здравейте, казвам на всички зрители и приятели на предаването Зърница в Канада. Поздрав от България и в аванс честита Коледа! Бъдете здрави, умни, предпазливи и най-вече обичащи България. Всичко най-добро. Чао! На старата любов на миналите златни дни и старата любов за Здравейте, приятели! Аз съм Боян Михайлов. С песента Алилуя искам да ви пожелая светли празници. Бъдете благословени изобилно, със здраве, любов и всичко, за което мечтаете. Нека с песен и с Божие Слово да приемем светъл благослов. Нека срещнем Рождество Христово с вяра, с надежда и любов. Алилуя, алилуя, пеят ангели добри. Алилуя, алилуя, Бог с радост ни дари. Здравейте, сънародници, аз съм Христо Нанев от близката далечна България, която се стяга за Коледа, вие също се стягате, душите тръпнат и сме в едно голямо очакване, едно връщане към себе си. Ако се намерим добре, надявам се няма да се разминем някога.
не сега, някога. Сега се намираме, в контакт сме и искам да ви пожелая коледно настроение, много усмивки с предаването на Зорница и някога да се видим и на живо, ако Господ е рекал. От мене хубава Коледа, светла и плодоносна година. Бъдете здрави и работете върху духа. Българският дух, това е което ни спасява. Това е което ни обединява. И мислете за това, кога ще се върнете в България. Много важно е. Защото заедно сме силни. Откъснати от корена, вече всеки губи себе си, всеки камък си тежи на мястото, казва народа. И тук искам да завърша с една хубава българска бъклица. На здраве, на душа да е широко. Хубави празници! Уважаеми сънародници и зрители на предаването Зорница, аз съм Илия Луков и в навечерието на коледните и новогодишните празници ви желая крепко здраве, силна вяра в доброто, окрилена надежда за бъдещето. Пазете българския дух и никога не забравяйте от коя земя сте тръгнали, къде са ви корените и какво са ви завещали предците. Светли и споделени да са празничните ви дни. Здравейте, приятели! Аз съм Волин Горанов и искам да ви пожелая в навечерието на рождественските празници много щастие, много семеен уют, много сбъднати мечти. И с нетърпение чакам момента, в който отново ще бъдем заедно и ще можем да споделим цялата тази радост. Разстоянието няма абсолютно никакво значение. Обичайте се и бъдете обичани. Сбъдвайте мечти, защото живота е прекрасен. Обожавам ви и бъдете винаги горди, че сте българи, където и да се намирате по света. Весели празници и честита нова година! Честита, светла и щастлива Коледа на всички вас! Поздрав от Бургас и от морето и от мене за всички, които гледат предаване Зорница! Бъдете живи и здрави! Какво е щастие, какво е, се пита този луд на свят. Здравейте, приятели и почитатели на телевизионно предаване Зорница в Канада. Аз съм Арги Хранова
и бих искал да ви поздравя за коледните и новогодишни празници. Желая ви от сърце много щастие, най-вече здраве, прекрасно настроение, много любов, обичайте се и весели празници! Мими Иванова. И аз Разви Горбопов. Пожелаваме на всички българи, живеещи в чужбина, да сбъднат и най-смелите си мечти. Да не забравят България. Да бъдат здрави, здрави, здрави. А всичко останало да е музика. По пътя зададе се кон, а конят достойно го яздеше мъж и спря го под моя балкон. Помоли от коня за малко водица, бил жаден след тази езда. И аз от балкона, дали съм умница, се втурнах да нося вода. И аз от балкона, дали съм умница, се втурнах да нося вода. Здравейте, приятели! Желая на всички вас през новата година преди всичко здраве, любов, щастие, късмет и най-вече истински приятели, с които да може да споделите своето щастие. Обичайте се и бъдете обичани. Обичам ви и аз, ваша Рени. Сутринта, нека да пием вино червено пак за любовта и руйно вино да се лей и песен нека да се пей. Елате с нас, приятели, на виното и любовта. Народници. Казвам се Янко Лозанов. Аз съм български актьор и съм посветил целият си житейски и творчески път на опазване и възвеличаване красотата и достолепието на древния и свещен български език. Десетилетията, в които скромно правя това, се убедих, че езикът ни е свещен не защото Вазов го назовава такъв, а защото той съдържа в себе си възможност да сбъдва с мислите на своите послания. Уверявам ви, че бихте могли да се превърнете в посланици на духа за своята родина, ако просто говорите свой език, ако го обичате и вярвате в него. Бих искал да поздравя всички вас с настъпващите рождественски празници. Да пожелая на зрителите на телевизия Зорница и на всички наши сънародници зад граница вяра в Бог, Исус Христос. Упование в обичта и посланията на нашата родина, избъдновение на най-съкровените ви мечти. Бъдете благословени!
Аз се богомоля с тия думи. Боже, светороче, що създаде видим свят и дивен свят невидим. Господ дух прати ми ти в сърцето да ме лъхне с пламенното слово. Поздрав за зрителите на предаване Зорница. Бъдете здрави, усмихнати, щастливи, позитивни и в сърцата ви да има мир, спокойствие и любов. Специален поздрав! Честито Рождество Христово и весела Коледа на всички! Здравейте, приятели от Канада! Аз съм Даниил Златков. Искам да пожелая на вас и вашите семейства много здраве, любов и късмет. Гледайте предаване Зорница и пожелавам всичко най-хубаво от сърце! А сега следва коледен поздрав от ансамбъл Зорница. Приятно гледане! Скъпи телевизионни зрители на програма Зорница Канада, всички вие, които сте до масите, пред масите, върху масите, евентуално някой от вас и под масите. Наближава Коледа, Нова година. Разбира се, че това са най-хубавите празници. От сърце искам да ви ги честите и да пожелая на всички вас да получите достойния
хубав подарък, а има за всички. Ето две котки се разхождат малко преди Коледа върху един покрив. Едната котка вика на другата: много искам дядо Коледа да ми донесе две малки пухкави котенца. Другата котка вика: а, аз много искам пък дядо Коледа да ми донесе четири малки пухкави котенца. Един дебел котарак ги чува, тръгва към тях и вика: а, ето дядо Коледа идва. Така че спокойно, за всички има подаръци. Вие сте сравнително далечко, така малко през океаните, но знам, че се вълнувате от всичко, което става в родната България. Виждате, че две основни неща ни вълнуваха през последната година, а именно изборите и пандемията. И едното се повтаря много пъти, и другото. И в тази връзка изборите до такава степен влияеха, че ето, например, в една поликлиника сестра отвори вратата на кабинета по кардиология, огледа чакащите и каза: вие, дядо, вие за ЕКГ ли сте? Дядото каза: не, за БСП! И когато става въпрос за другият проблем, който ни вълнува от сумът и време, пандемията, знам, че и при вас и тук има какви ли не най-различни погледи върху тази обстановка, но ето, например, личен лекар получи имейл от свой пациент. В имейла пишеше: уважаеми господин докторе, поставих си и двете ваксини. След две седмици ми поникнаха три тестиса. Два от тях окапаха, но единия стана много голям. Според вас, това нормално ли е или не? И отдолу, с уважение, Цеца. Като заговорих за мъже и жени, сега се сетих, че много важно е там, особено когато сте далече от България, да спазвате истинските природни български семейни закони. Знаете, че на доброто семейство и добрите отношения се крепи всичко, и то може да ви помогне това добро чувство на семейно здраве и здравословни отношения да преодолеете всякакви трудности по света. В тази връзка, след сватбата, прибира се Заврян Зет в къщата, където ще живее при булката. Събира всички и казва: вижте какво, от сега нататък, за да си живеем спокойно и да няма проблеми, искам всеки ден, щом се върна от работа, ти, тъста, да си напазарувал, ти, тъщата, да си сготвила, и ако жена ми още не се е върнала и закъснява, балдъзата да ме чака в леглото. Тъщата вика: как така? А балдъзата вика: остай го бе, мамо, той командва. Аз пожелавам във вашите домове да се настани много радост, много щастие през новата година, да има винаги такива усмивки, така да сте усмихнати, както сега пред екраните, да отгледате много, много дечица с български здрав произход, които в момента може да бъдат граждани на Торонто, а пък утре, ако е по-добре, стане тук граждани на Трън. В тази връзка искам да поздравя и всички, които живеят българи в Канада от много години, които са дошли още през годините преди 10 ноември. Може да има и някой преди 9 септември, столетник. Но всички тези, които са дошли в тези социалистически времена в Канада и помнят своята младост и тук и там, искам да ги поздравя, да ги върна в младостта с един специален новогодишен поздрав. Уважаеми другарки и другари, скъпи съотечественици, да ви е честита новата
Абе, новата година! На здраве, другари! Нека любов и разбирателство ни събират в тези празнични дни. Бъдете здрави и обичани и до следващата събота!